Ето го и Асен, хора, сега ще анбокснеме и макарите. Има ли макари? Асенката е намесена. Да видим кое подлежи на туринг изобщо. Стават ли тия макари, които ще разглеждаме и ще отворим една. Вие пишете в коментарите коя искате да отвориме. Дърпай от кашончето една по една да ги виждаме. Ето е първата макара. Азура. Кеншин. Кеншин. 2500. Това са им японските дизайни на тия макари. На първо четене много добре. Хубав кълъв. Да, бе, кълъфите са им брутални. Има си джобче за... Ето и кълъфите как са, хора, като на дайва. Да. Високия клас. Дръжката се занавива, което си е бонус. Ето я макарата, хора, как изглежда. Върти добре, доста прилично изпълнение. Какви са техническите параметри? 2500 на 195 грама. Това добре ли? Това е ми добре, да, лекичка макара, 5 кг брак, което за 2500 доста добре. 5 кг брак, 76 см обира, 9 лагера, 5,3 към 1. 0,4 180 метра, 0,6 150. Чудесно макара за лайтове. Да, да, това са точно за лайтовите. 0,6 150 метра, баш да. Какво трябва. 9 лагера, това си доста лагери. Мен това, което ми прави впечатление на дизайна, виж го как е. Наподобява дайва, но пък е с бигел на Шимано. С тънкия бигел на Шимано, да, и с драг регулатора е хубав, много добре барнат. Интересно да го видя. А, ти искаш директно? Искам да го видя дали отвътре, дали има гумена защита, като излиза на вода. Да, аз не знам сега какъв ценови клас е, но сега си мисля, че това е около... Е, тая гумена мембрана, това не позволява да влизат вода и бокуци в аванса. Да. Като на макарите от високия клас. Тоест това го имат макарите от високия клас. Ще ги видим после цените, но си мисля, че бяха нещо от сорта на около 160-200 лева. Аз тая марка никога не съм я виждал и реших да вземам по един от всички, за да ги видим. Но пък се впечатлих от прецизността на аванса. Това, което ми прави впечатление, понеже тук е студено, това ще го видиш после. Дали не са прекалили нещо с грестта си, защото вероятно. Макарата върти добре, обаче в един момент леко запира, като е сложа под климатика и е топло, върти на оса. Най-вероятно са прекалили с маската и като попадне с маска на водещата ос, да. И като е студено, тя като минава през пиньона прави лек вакуум. Така ли? И това е основна причина да затягат макари. Другото нещо е зависи каква е смазката. Ако не е пълна синтетика, тя не държи толкова на минусови температури и стяга по-лесно. Като отворим, ще видиш. Да. Вау, тук нещата изглеждат още по-добре. Много искам само да видиш, няма си крива душата. Ние ги отваряхме. Тая гледахме и още някоя друга. Предполагам, че това е най-високия клас. Брутално як кълъв е ми от високия клас, защото има и резервна шпула. Алуминиева. Ти знаеш какво ми направи впечатление на мене, като я гледах? Да. Скивай шпулата, брат, е улекотена с дупчици за още по-голяма лекота. Шпулата е перфорирана, да се улекоти. Нали, това се правят тунинги такива на шпули. Точно така, има си тунинг фирми. Основно на дайва, дето правят такива перфорирани шпули да са по-лекички. А те тия директно си идват тунинговани? А тия си идват тунинговани. Ами някой се съзнава какво прави. Доста добре изглежда. Тук на първо четене виждам метално тяло. Има и приятен ход тази макаричка. Да, това най-вероятно е от... Това е от скъпия клас, да? От скъпия клас, да. Доста добре. Приятен прецизен аванс. Доста отчетливо звъни. Дръжката също е перфорирана да е по-лекичка, също и тялото. Стара дайва изпълнение. И общо взето да, дизайн на ротора е като за йоновия ротор на дайва. Този не знам от какъв материал е все още, но ще разбереме. А добре, а това ето тук при бигела също ми наподобява на дайва. Ето това. Да, този елемент тук е като на дайвите. Бигел е тънък пак като на Шимано. Ролката също наподобява дайва, обаче пък има канал като Шимано. Общо взето са взели най-доброто от двете. Взели са най-доброто от двата бранда. Доста интересна макара. Бавна. Аз само бавни съм взел. Тая ти хареса най-много. Да, най-много. Дай да анбоксваме следващото. Добро изпълнение. Да, Асенка, гледам следващото. Какво е това? Сафината. Азура, да. Сафина. Пак... Е, това май беше 160 лева. Абе, бъркам се. Като цени не знам какви са, брат. Да, виеме тази Саварда. 11 лагера. 11 лагера, 219 лева. А, брат, ти това не е много тунинговаш. Да, тука няма тунинг. Тука са набускали всичко. Де трябва да се сложи лагер, са сложили. И тука пак кълъфа е бруталка. Кълъфите ме впечатлиха ме. Много як, всичко е измислено. И тая е топ. Много красива. Наподобява савандата, обаче шпулата е различна, нали, цвета.
също е с много прецизен аванс. Не, това ми направи впечатление. Та макара работи доста добре, доста е лекичка. Тя май е по-лека от предишния, да, и тази е 195 грама. Това е с доста добри показатели. Да. Шпулата е алуминия. Rapid Drag System, какво означава? И това е някаква абревиатура на драга. Ролката е противосукваща, нали, да не осуква влакното. Да не осуква влакното, т.е. има противооплитаща система. Точно така. Графитно тяло, нали, карбонова смес. Това, ако са макари за по 200 кинта, би трябвало да са топ в топ ценовия си клас. За 200 лева, ако са тези макари, просто са много добре. Да. Много добре на първо четене. Защото просто... то, примерно там вече отиваме, примерно Shimano, Nasci, дето ти е с 2-3 лагера, дето все още си е дървен, далече от страдик. Дървено, да, и насцито си е доста тежичко, сравнение с тези в тези размери. Да. Няма го калъфа. Не, калъфа е бърз. И ти се влюби в калъф. Да, калъфите са страшни. На насцито дръжката не се е навива. Многото е подобно на Дайва. Абе, инспирирали ли се малко от Дайва, малко от Shimano? Взели са от двете най-добри марки, каквото може. Доста приятна макара. Мога се кажа, че съм очарован. Нали? Да. И тая ти хареса. И тая ми хареса. Всичките тия, които са на Азура хора, са адски интересни, адски добри макари. Аз ще взема една да тествам. А, е това не съм го гледал. Виж, е тук къде сме ровили с бобката, той вика едно кашонче, отвориме батко, стара манджа с грозде, като деца се радвахме. Това е Азура Fortran Neo. Да. Пак е 2500S. Давай да отваряме да видим, като вече никой не е виждал. Тук никой не е барал. Тази му впечатление, че е още по-лека. Стига, бе, 190... Добре, грама. По принцип 2500 колко грам са? Ами, зависи от ценовия клас. От ценовия... Нови, примерно, ценови ако клас... решиме ценови клас насци. Ценови клас насци, 200 лева да речем, те са 2500 към 240 грама. Стига, бе, 40 грама. Добре, а Страдик? FL? Ами Страдик FL е 220 грама. Тоест искаш да кажеш, че тук са постигнали много добро, да. Много добър грамаж. И тук грамажа е горе-долу на Van Fort и на Страдик CI Fort. Стига? Да. На най-леките макари. На най-леките макари, които са. Ей, бруто! Кълъфа е бруталка. Много красив кълъф. Неопрен с черна кожа. А, страхотия. Според мен това ще е скъпо, а? Еми най-вероятно ще е скъпо. Изглежда скъпо, като си има предвид параметрите какви са. Може да видите дали е скъпо в сайта. Като пуснем този клип, тези макари вече са качени, има по една бройка. А отдолу пишете в коментарите, коя искате да разглобим сега. Ако са ви трудни имената, давайте зелената, жълтата, червената, синята, кафявата. Ние ще разберем. Та макара има страхотно приятен ход. Направо е страшна. Аванса имам чувство, че е още по-прецизно. Добре, бе, някаква забележка до сега не намери. Ами не, аз не мога да намеря забележка. Добре, това изглежда брутал. Изглежда брутално, да. Това на Дайва ли ти прилича повече или на Shimano? Бе? Ами не мога да определя. Ротора наподобява Дайвите. Да, защото е лекотения. Да. Тук тая част е по-скоро отива смесица между Дайва, Shimano. Малко от Або Гарсия са взели тук. Да. Тук пак сме с GF графитно боди. Което е на Страдик. Да, 11 лагера. Ема, Драга е добър, бе, братле. Драга е страхотен. Драга е страхотен, 11 лагера, брат. И пак 190 грама. 190 грама и като си има на предвид, аз съм фен на макарите с плитки шпули да са с малък драк или малките размери, да кажа по-скоро. 2500 макара за мен 5 кг драк си е перфектно, защото се очакваш се лови с винни влакна. И ще си търсят по-финни риби. Тая газарийка, човек, от всяка. Да, абсолютно. Много... Тая газарийка. Коя най ти допадна? Ами мисля, че тя. Това? Да. Това доста ми допада с кафялото. Нали? Това, да. Красивичко е. Ето да я покажа и отблизо. Да видите, наистина много красиви макари. С плавен ход и плавен аванс ще видим вътре какви са частите. Ако се окаже това вярно за смазката, друга работа по тия макари няма да имаш. Мисля, че има всичко. Абсолютно. Надънили са ги фабричен тунинг. Фабричен тунинг. Това е кеншина. Кеншина. 4000 размер. Да, има една 4000 кисьовски си я заплюк. Интересно макара, добре. Дай да отварям. На мен па ме кефи, защото е такова штукарско зелено, брат. Карско зелено. И ако си намеря някаква зелена туешка, този модел си имат и въдица, която отговаря за него.
Супер. Ние въйците ги гледахме там, ама дали съм ги взел всичките. Прави ми впечатление, че всички дръжки се навиват. Това е интересно, което е добре. Добре ли е това? Преди им даже е много добре. Да, го видя. Има ли мощ това? Я виж какви са му параметрите. 5.1 към 1, 86 см би трябвало да е мощна. Бавна е 253 грама, 8 кг драг, 9 лагера. Дали ще върти мепсове петици в силно течение? Би трябвало да ги върти. Кисиовски ще кажа, ще го взема на Дунава да я опънем на разпери и да избушиме кочената стая. Ето вижте го, Кеншина. Изглежда як, но той според мен не е от високите класове, брат. А, Оливия! Един по-малък размер, Азура Оливия. А, това вече интересно. Е за ултралайтери. Той 90 грама, 4 кг драк, 72 см обира, 9 лагера. Това си е макара за пастърви, която доста добри параметри. И пак кълъфа е страхотен, просто очарован съм. Да, направо ме пребиват с тия кълъфи, брате. Направо високия клас макари, скъпите нямат такива. Да, нито за опаковката на макарата, нито за кълъфа, това мисля, че е даже най-ефтиния. Ако е най-ефтиния, е страхотна. Ако това е 160 лева колкото или 150 колкото е сахарата. Направо е страхотия. Тук имаш 9 лагера, там имаш 4-5. Да. Макаричката е лекичка, сахарата е тежка в този размер. Тази е 190 грама, което си е окей за, окей за пастърви, нали, за по-леки въдици. Да, ме кефи прецизния аванс. Деца, и като тук развихме една шпула, после не мога да я навием половин час. Тази си е за изключително за финни влакна. Събира 0,3-150 метра, 0,6-100 метра. Типично пастървова макара. Да, и следващата сенка. Добре. Видиме още един размер 4000. Това вече е на флагман. Тия вече са нисък клас. Това е ефтино 4000 макара. Пак с 9 лагера, графитно тяло и ротор. Да, го има. Интересно. Това по-може да е високия клас на флагман. Не знам. Ето вижте примерно как се различават кутиите и кълъфите. Да. На едните и на другите. Тия малко вече, малко чайни и смимязат. Да я покажем само на хората. С Бобката я анбоксвахме и сега ще ти покажа нещо. Изглежда доста така, доста интересен и различен дизайн е. Това, което ми направи впечатление тук е с дръжката. Нека Ева да за по-добро посъпление. Това дали в бъдеще ще се изхъби? Времето ще покаже, не мога. Да. Абе, взех и отида да ги видим. Ти какво ще кажеш за тази? Симпатична е макарата на първо четене, окей. Бигела тук вече е на дайва. Бигела е, да, дебел като на дайвите. Какво ми е кеф да видя тия на Азура, брат? Тия са бюджетни решения за макари. Тази може да има във високия клас, защото флагмани имат и много висок клас. Да. Имат въдици с Fuji водачи, гледахме един Z, ебати въдици. Fuji макародържач, много сериозна въдица. Но повечето са им такива в ниския клас, ниско бюджет. Да. Има тук една макара за 40 или 50 лева. По кашончето ще я познаеш. По кашончето, да, точно се познае. Да, виждам го. Видях по кашончето. Да. Обаче, сега ще се впечатлиш как върти, брат. Ей, Blackfire-че. Има и въдици на Blackfire, които са по 60 кин. Да, тази си личи. То тук и съндръжката не се навива, ами е на четвърт, така да минава през това. Не пише. И 3 плюс 1 лагерчета. Ако това е макара за 50 лева с 4 лагера, брат. Е, Shimano FX е с един. Красотия. Ня. И аванса също е доста прецизен. Мислиш ли? Да. Стигаме. А виж как върти, брат. Да, върти много приятно. Гледайте как върти. Направо... Вижте как върти та. Направо... Тук са и оцелили с маската. Голяма грешка е колеги да си тестват макарите и ги въртат така силно и върват. Да, я кажи как се върти макарата. Една макара се проверява по този начин. Горе-долу със скорост, която се ползва и когато си на риболов. Да. Много колеги се въртат така бързо. Обаче от тежестта на дръжката се получава разбалансиране на механизма. Няма как да няма някакъв звук или нещо, то се вижда как, да, как ви вибрира цялата. Значи макарата се проверява по този начин. Да. Ако по този начин няма шумове и нали, някакви вибрации, значи всичко е окей. Ще стане комплектче за 100 кинта. Макара Артекно. И въдица Blackfire, да, да, а въдичките, лайтовите изглеждаха добри. Това изглежда пък стабилно. Така, тежи си на място. Тежи си на място. Колко грама е това? Изглежда... Давай, нещо на Азура. А, пак флагман. Давай да видим. Флагман. 7 плюс 1. Ай, това мисля, че им беше високия клас. Орбион или нещо такова. Orbion. Ще им научим имената. Дай да го видим този флагман. Мисля, че ще е висок клас.
Интересно изглежда. Тук той има страхотен цвят. Абе, отия ще има попадение и отия. Цвета е много як. Ама ти знаеш, че има същата въдица, братле. Абсолютно същата въдица има едкъв цвят. Това ще е страшен комплект. А тук какво са му направи? Карбонч? Карбон, да. Не мога разбера имитация ли или наистина. Еха, тя с такъв приятен ход. А то аванс е супер прецизен и той. Мислиш ли? Да. Не, сравнение с надзурата. И дарено те са доста по-ефтини. Да, това ще са някакви бюджетни решения. Тая дръжка ми напомня като на някои от Ryobi-тата. Те ли ги слагат с това? Да, е точно такава. Той слама на Ryobi слама беше голяма хитачка. Да, беше голям хит като излезе. И държеше и доста висока цена преди години. Да. Но това е такъв цвят, който трудно се вижда за макара. Цвета е браталка. Ето вижте. Доста интересен цвят. Шпулата е готина. Обаче виж тук шпулите, е това не ме кефи, виж как са плитки. Самата шпула, виж колко е по-тясна. А, да, диаметъра на шпулата. Диаметъра на шпулата е по-тесен, отколкото от тези. Ето вижте, шпулата е направена красиво. Това е метал, не е пластмаса. Доста добре. Като има разни китайски марки, дето ги има в България, тук те са доста по-добре на първо четене от тях. Да. Помислено и е вложено. Малко тъпо, че не знаем още цените на макарите, какви ще са, ама преди обстоятелствата. Исках просто да взема от Украина няколко неща, за да ги разгледаме, да ги видите и вие, да ги видя и аз, нали, дали си заслужава въобще да ги взимам и да ги внасям, но така като гледам, още преди да съм ги тествал, някои от тях са топ продукти. Надявам се ситуацията там да се оправи и да мога спокойно да поръчвам и да работим и с Украина хора, защото има какво да се взема от там и наистина имат мега яките неща, както при мамки. Така макари и въдици. И се надявам да се разберат с руснаците. Колегите се шегуват с мен, вика за какво ти трябваше да поръчваш и от Украина, ядоса Путин. Войната не е шега, от това ще пострадаме абсолютно всички. Надявам се нещата скоро да се оправят, да се споразумеят двете страни, защото ние ги гледаме от риболовна гледна точка, са много напред в материала. Особено за нашите видове риби, като костури, щуки, кефали и от тях има какво да се научи, има какво да се вземе, защото техните неща са създадени буквално за тези риби. Руснаци и украинци правят много добри работи. Но те са доста по-напред, нали, от нас. Добре, кажете коя макара искате да отвориме в следващия клип. Сега ще избереме ние. Ти, Асенка, коя би отворил, коя би ти било най-интересно да отвориш? Да ти кажа, на мен Сафината най-ми допада така. Сафината би я разкостил? Да. Сигура? Сигурен. Аз бих разкостил е тая ми изглежда най-скъпарска. А ти искаш просто най-бюджетното... Еми най-бюджетният вариант да видим. Добре, дай ще отвориме да. И най-скъпата. Нишове, дай сега ще отвориме тая, избрал си тая. Дай да имаме най-бюджетния вариант. Така поне си мисля, че е най-бюджетния. Правиме разкостваница на Сафина. Почваме. Добре хора, сега стана така, че аз си избрах макара, ще разглавяме тази, обаче искаме да видим как редат тия изобщо макари. Трябва да видим как редат, добре че ме подсети Асенката. Разбира се. Тая си я взимам за мене за тест полеви условия. Слагам си я на реалчето и заспива. Слагаме фурокарбонче, не е монофил, защото нямаме за да сложим фин монофил. Принципно тия макари с плитката шпула трябва да сложи фин монофил. Ще сложиме за тест да пробваме едно и от тези влакна, дето са Made in Japan, пак на Азура, пак Сафина. Да, той фурокарбона също е японски. Стига бе! Да. Как ще е японски? Ми пише японско качество. Японско качество, това е? Да. Това не е японско. Поправям се. Японско качество не е японско. Японско качество. Нищо, ние ще го ползваме за такова, така ли, за подложка. Дай го сравниме с някое японско друго. Да, пет. Добре. Дай на... Е, това е YGK. Дай YGK да сравниме с това. Това е най-високия клас на YGK, да струва една турба пари. Хубаво е, правим сравнението с друго влакно, което е 0.5. Влакната на първо четене ми изглеждат идентични като дебелина. Ами аз не мога да кажа. Мисля, че на това му е по-груба оплетката. Ами то е 4 нишково за това. YGK 4 нишково? Е 8 нишково, да. А, не, искам 8 нишково да не вия на тази макар. Въпреки че това влакно много не може да се види. Слагаме първо подложка и след това навиваме влакното да видим как ще реди макарата. Доста прилично. Доста добре наредено. Преди го доста добре, обаче това, което ми прави впечатление, е малко отдолу или малко отгоре, или така ми се струва. Има го, да, малко отдолу, малко отгоре, просто тук влакното е прекалено тънко.
Ако се сложи, да речем, 0,8 или 1 на тая макара, няма да го има това нещо. Да. Тук идва от дебелината на влакното. Даже може да се каже, че просто е прекалено тънко влакното. Все пак това макара 2500, нали, поне 0,6 трябва да се сложи тук. А за да го нареди перфектно, какво трябва да се направи? Ами, на първо време да се сложи една идея по-дебело влакно, да, и да се регулират, да се добавят шайби. Трябва да се добави една шайба. Да, трябва да се регулира. Седеница дори според мен няма да има нужди да се добавят някакви шайби. Да. Просто да, ще си стане перфектно. Влакното е камък, хора. Направо го е стегнала перфектно. А ако се сложат и шайбите, направо ще стане приказка. И нали, по-дебело влакно, както каза Сенката, но сега го натискам. Просто е камък, плътно го е наредил. Сега ще видим какво ще се случи, като я отворим. Значи нави влакното доста добре. Макарата я видяхме, струва 200 лева от порядъка на насито. Та колко беше? С 9 лагера ли беше? Та е с 9 лагера. Да. Лагерите не са ли като пикселите или викаш си има значение? Има значение, но много е важно да са сложени където трябва. Не където само са набухани лагери, защото има китайски макари, които слагат, нали, да, на места, които... 15-20 лагера, е... просто за да се пише, че са с много лагери. Точно така. Важно е да има на основните възли, които имат напрежение. Това е най-важното, там да са лагерите. Оттам нататък вече някой слага 2-3 лагера под шпулата и такива, докато... Един е достатъчен, да речем. Разкосваме макарата и да видим детайл по детайл. Започваме от аванса, който ни направи впечатление, че е доста прецизен. И така, какво се разкрива тук? Карбонов аванс. Това добре ли? Ими, принципно е добре, да. Карбонова шайбичка, една е, това е с 5 кг брак, обикновено една шайба, което е хубаво. Другото нещо, което прави впечатление, в самата шпула има лагер. Да. Това също е хубаво. Не лагерува само на уста, ами си има и шпула. При Шимано в кой клас си има такъв лагер? Ами при Шимано има вече под по-високия клас от сорта на Twin Power нагоре. Стига бе, във Ван Форда няма ли? Във Ван Форда няма лагер в шпулата. Има опция тунинг да се добави под шпулата. Тоест ти го тунинговаш? Аз го тунинговам, да. Тук си има. Но той е лагер с прилично качество, не се чува. Можеш ли да разбереш какъв е лагера? Ами лагера на първо четене си е китайски лагер, но изглежда добре. А ти тия, които ти слагаш при тунинга, какви са? Аз работя само с японски лагер. Само японски лагер? Японски лагер е висок клас, да. Просто най-вероятно има китайски добри такива, но не съм намерил. Да. Не се и опитвам толкова. Залагам на... гледане. Интересно ми е какво се случва вътре в дръжката. В самата дръжка, да. Дали има лагери, което е важно. Значи в ценовия клас на Шимано, както е тук, със сигурност няма лагер, щом няма при Страдикците и при Ван Форда, какво остава за нас си? Там няма, да. Кноба е разглобян, което е много важно, че кноба се разглобява. На първо четене се вижда, че има лагер. Ти какво искаш да видиш, дали тук има лагер? Искам да видя, ето. Това е много голям плюс. Кнопчето лагерува на два лагера. То, това ти го правиш на тунинг на Страдика. На Страдика, да. Той има един лагер, аз добавя втория. А защо е... добавяш втори? Ами защото тук от вътрешната страна на уста е полиамидна втулка и във времето, като се върти, то полиамид износва уста на самата дръжка. И разваля макарата, докато тук си има вече два лагера. Защото реално аз не знам защо от Шимано го слагат. Усилието пада, се държи така много. Усилието пада тук. Почва да хлопа и разваля самата дръжка, пък една дръжка за Шимано изобщо не е ефтина. Затова препоръчваш, който си вземе Страдик, да си го тунингова. Да, който си вземе Страдик, да си сложи този лагер. А в другите макари може ли да се тунингова, примерно в Насци или Насцито не го позволява? Да, позволява. Насцито е с две втулки. Там за мен е задължително. Макарата още докато е ново, Насцито да се сложат лагери в... Както са сложени тук. Тук си имаш точно както трябва да бъде. Точно така. Асенка, тук няма да имаш работа, ми се струва. Не има тунинг. Нищо да е, то... Ама викаш, мога да се праснат едни японски лагери. По принцип да. Почпулния възел. Тук наподобява също на дайва. Добре, до тук доста найс, а? Ми, добре изглежда. Извадихме три лагера. Колкото нейния съперник има и всякъде, тя има в дръжката и в шпулата три. Гайката е закрита. Така ли? Кои макари го имат това? От Страдик нагоре са така, ако не се лъжи и Насцито беше. Липсва, както при Страдика, липсва гумена мембрана тук, която защитава остано пак. А ти имаш ли такива гумени мембрани?
Има, да, те разни от стради кутки могат да се сложат, може да се добави. Да. Принципно мога да се направи лектоник, така да го, да го кажем. Да, да си се защити макарата, да си е както си трябва. Още един добре направен възел, като при скъпите макари, тук всичко е скрито, стоп лагера и, и, и механизма е закрит. Ето тук долу ротора влиза в плътно и това е добра защита от влизане на, на прахоляки, покруци. На вода? Еми и на вода също, да. Сега като го разглобиме него, ще видим колко е водоустойчив. Ако има макари, го имат тази защита? Как говорим, нали, за Шимано? Еми, най-вече. За Шимано от Страдик нагоре. От Страдик нагоре. Да, от Страдик нагоре те са така, само че там изпълнението е по-различно, нали? Тук по-скоро ми наподобява дайва, да. Ако трябва да съм честен, нали? Бигъл е захванат не е стандартно с винтове, той се държи на зегерки, това го има при робитата. Интересно решение. Робката на Бигъла, тя прави добро впечатление, като при Шимано има защитна шайба отстрани. Доста прилично изпълнение, бих казал. И пак с лагерче. И пак с лагерче, но лагерчето това е 483 като размер. Такива лагери с този диаметър слагат при соленоводните модели на Shimano, Stella, Twin Power и Saragossa-та. С по-голям диаметър лагер е доста качество, тихичък е. Да, то за там е важно да е тих. Тих е, да, тих е и, и е с по-добър диаметър, отколкото стандартните Шимана, които се слагат. Реално и на Ванфорд, на Страдик, а лагера в Рокът е по-малък от този. Това, това ми прави добро впечатление. А защо, лично, защо големия е по-добър? Ами по-добър е, защото е по-издръжлив във времето. Самия лагер е по-здрав елемент, който е направен добре и грамотно. Викаш единствено само да са залепили болтовете и не можеш да ги отвиеш. Да, болтовете са залепени доста здраво и това е малко сега, ако... Ако се опитват колеги, които нямат опит, любители да си оправят макарите, може и да изпитат трудност това нещо. Да, и да стане беля. И да стане беля, да, да се развалят винтовете и е проблем това нещо. Просто си иска, иска усет колко да се натиска и как да се натиска. Де факто аз ако се натаковам, да, ще се спраскат. Тук е стандартно изпълнение. Да, виж какво, другото нещо, което виждам тук, нали говорех за втулката, че е по-добре, обаче вижте какво решение имате. Тук има лагер. Стига, а ти си мислиш, че е втулка? Аз си мислех, че е втулка или, или директно лагерува на, на, на тази ос. А то е още по-добрия вариант, има лагер. Бигъла лагерува на лагери, което е страхотно решение. Във времето ще издържи страшно много. Тоест и двете са с лагери? И двете са с лагери, да. Каквото и напрежение да има, тук няма триене по, по елементите, а лагерува на лагери. В първия момент малко не ми хареса това, че е на зегерки и няма винтове, нали? Аз не че е проблем, просто на мен не ми харесва тази, да, концепция. Но пък като видях, че от двете страни са лагери, останах много приятно очарован. До тук е много добре това. Да, икш единствено дет са залепили болтовете и ти е трудно. Да, да, единственото нещо е с тия болтовете, добре, че тия са на зегерки, защото ако беха и телепени, ще ще да е ужас. Наистина някой е вложил в мисъл в цялото това нещо, не е само някаква китайска макара да вземат от гамата, която предлагат, нали, да я брандира. Да. Личи си, че, че е мислено по тази, да, макара. Да, това е на японското изпълнение, японския, да, дизайн на бранда. Да, ви има тук в тялото. Много ми хареса това, че тялото е защитено с този елемент. Е така, като при по-скъпите макари. Това си е страхотна защита. Стоп лагера наподоблява вариантите на Ryobi, които ги има. С тая разлика, че пружината е различна и доста по-стабилна. Отколкото са на Ryobi, е скрита вътре. Защото то са взели от технологията и на Ryobi. Да. Общо взето са взели от, от всичко, което може. Най-вече от Дайва обаче, или? Най-вече не мога да определя най-вече от тях, но намирам прилики от доста от топ производителите. Вътре реално пиньона е застопорен с тази пластина, пиньона и лагера и всичко стои по-стабилно. Не мърда, което също е много добро решение. Така са по-скъпите модели, Shimano, Дайви, нали, те са на този принцип. По-скъпите подчертавам. Имат такъв елемент, който ги задържи на място. Това е страшна работа да разглавяш макари, как ти се занимава. Викаш тегава. Да ти е малко или много хоби. Да. Не става да го правиш само... Викаш само за пари. Само за пари, ако го правиш, няма да се получи.
Много ми е интересно какъв механизъм са сложили, дали е локомотивно или е с червячна предавка. Кое е по-добри от двата варианта? И двата са добри. Имат си плюсовете и минусите. Няма лошо, стига да е направен. И тук е локомотив. Тук е локомотивно колело. Добре е лагер, който е. Това е стандартен лагер, като размер такива слагат и при шиманата и при дайвите. Лагера си има и печат. Изглежда с доста добро качество. Това е подложна шайба. Така нататък, добре. Братко, тук ми стана и на мен е много интересно. Разпърчето се я. Тук ще видим основата. Да, и дали са прекарили с маската. Но е много важна смазката, защото примерно тая смазката струва това колко грама е, 50-60 лева. 80 грама. Да, има смазки, деца по 50 мл и са по 5 лева. Кое е от значение? Вискозитета или? Вискозитета, изобщо присадките, които са сложени, базовото масло, какво е. Тук май са попрекалили с тази зелената, а? Тая зелената можеш ли да кажеш каква е? Не мога да определя каква е. Не си срещал такава до сега? Не, такава зелена смазка не съм срещал, но на първо четене изглежда качествена. Искам да видя локомотивното колело, дали лагерува в корпуса или има лагер. Шиманата, Насци, Седона, Сахара, те са с локомотивна предавка, обаче те лагеруват директно в корпуса, дори без стулка, което на мен хич не ми харесва. Тоест те са още по-зле. Ами да, това изобщо не е добро решение, докато тук е окей, тук виждаме, че има лагер, което е много добре, като при дайвите. Почти 100% дайвите са с локомотивна предавка, дори и най-низкия клас, като нинджа и така нататък, а са с лагер на... Да, това, което го има и тук. Да. Дай да барна и аз нещо да щупа. Не, намажи си малко и ти... Дай да се намажа. Дай да видя тук с какво мога да барна тук. Я чакай да ти омажа малко инструментите да видя каква е тази смазка. Абе, човек, май си прекалили, а? Ами... Трябва ли да е така това? Принципно, аз бих сложил една идея по-малко, но... Аз съм виждал, ти работиш чисто, няма такива... Ами да, то реално повечето смазка не допринася за нищо, даже е проблем повечето пъти, нали, както казах. Това, което говорим е сега, примерно при студа, при минусови температури, както тук в това помещение беше 5 градуса, води до едно стопиране и трудно въртене на макарата. Точно така. Точно това нещо, дето го коментирахме, идва от многото количеството смазка, идва и от качеството на смазката. Да. Хубавите смазки издържат на доста големи температурни амплитуди, да е на студ, нали, стягат при доста по-ниски температури, докато по-лошите смазки стягат и при, да речем, при 3-4-5 градуса, което не трябва да е така. Да, нали, трябва да издържат, хубавите смазки издържат и на минусови температури, като отидеш студа за бели ривири, за нещо. Да. Когато сутрин е най-студено и като не е хубава смазката в макарата, тя самата макара затяга и прави тега в хода. Да. Другото нещо, което когато се прекали, това е пиньона. Това е водещата ос, която върви тук в него. Yeah. Като се прекали, както сега, като пипаме пиньона, има смазка по него. Да. И когато е много смазката, от предавката тя отива тук. И като попадне на водещата ос, виждате какво е малко разстоянието тук. И смазката в студа почва да затяга и като въртите се усеща... Леко по-дискомфорт. Дискомфорт, да, леко по-тегаво става, нали? И макарата може да затяга и само от това нещо. Дори да е нормално смазката, ако е капнало малко тук, при студено време макарата почва да затяга и много колеги се чуват, ама какво стана, тя се развали нещо, нали? Не е развалена, просто е отишло смазка, където не трябва да е. Реално, върху водещата ос трябва да има само хубаво масло. Да. Не трябва изобщо да има грез, защото при студено време става проблем. А това го има при доста макари. И при много от макарите го има, дори и при най-скъпите се случва да попадне там грез и става този проблем. Стига, верно ли? Еми да, и при много стели се случва дори едно леко невнимание, ако се мацне щетка, нали, нещо. А, някоя колега, който не разбира да... Точно, сложила повече смазка или някои колеги мажат, виждал съм такива макари, мажат щетка, аз не го харесвам това нещо, да се маже с грез водещата. Ост, тук трябва да има хубаво масло. Лагерите изглеждат... Лагерите те кефат. Да, харесват ми. Просто времето ще покаже. Времето ще покаже и те са тихички. Но според мен си е много смазката, а ти какво ще кажеш? Ами малко е много, предобри ли са? Предобре, но и реално аз тук е сложено един вид смазка и на предавката и на локомотивното колело. Аз не бих постъпил така, аз слагам различни,
Смазката трябва да е различен вискозитет за локомотива и за... Добре, за а масово ли е това при всички макари да го правят? Ами общо взето зависи при кои не. Реално дайва Шимано, те си не е така. Да речем при Шиманата безконечния винт е сложен на един вид смазка на... Без значение от ценовия клас. Ами има значение. Значи по-скъпите макари са с по-хубава смазка, но дори на фона на цената не съм доволен от качеството. И дори изтели, екзисти... Добре, те не си ли слагат ето тая, която ти слагаш на Шимано? Ами слагат и такива, но те Шиманото имат много богата гама от греси, нали? Това е за различни предавки, това е за аванс, това, тоест, това е за предавка. Тоест за всяко нещо си има. А точно тая? Ами тази е по-мултивариантно, това е на Смит много, много хубава грес, нали? Тя е с... Да, бе, това като Асенката ме накара да му го купа това. Е, вижте го, какво има тук. Да, това струваше 50 лева. Реално това е грес за мултипликатори, за макари, да. Която също е подходяща за локомотивното колело. Те там малко механизмите са подобни. Да, тази а т.е. ти това, което правиш, чистиш го? Аз чиста старата грес, измивам, обезмаслявам и слагам нова, където вече според трябва. Зависи каквато клиента иска от, има го, да, от скъпата това, и от ефтина. Еми то, ефтина, аз... Ти не ползваш ефти. Не работя с ефти. Той викаш ефти на си. Като цяло мога да обобща, че макарата е с доста добро качество, поне на първо четене, нали ще я видим реално и в... На бойното поле. На бойното поле, но короната е прецизно направена, изглежда качествена и мога да кажа, че съм очарован, не съм очаквал. Нали? Не съм очаквал такова нещо. Да, аз не разбирам, брат. От черкуляции обаче просто при усещане, при аванса, при въртенето и на дизайнера и калъфа. Да не забравяме калъфа. Калъфа е много важен, да. Ето е короната, която е с добър диаметър, но като цяло е изработена доста добре детайлно. Материалът изглежда надежден. Пиньона също. Като цяло макарата ми харесва. Като цена, качество, като човек, цена, според качество. Тебе има ли аналог? Ами не. Нали? Аз лично не съм отварял цена качество, дори много известни китайски марки, които идват и са на шумели, Цуриной, да, там разни такива. Това нещо реално ми харесва повече. Ще изцепа Гьона Еса. Аз съм добър тест. Дет се вика, изпотроших Стела, Ванфорд. Аз почупи толкова макари, така че да. Да, сай сертейта, като го отвориш, Асенката му дал да ми ремонтира сертейта. Вика, дай ми го, аз го топих във вода на откриването на пастървите. Половин час седе във вода, после го въртех. Пак той вика, дай ми го, ще вика да ти го оправя, защото частите са много скъпи. Сертейта е скъп. Ще боли. После боли са трудни за поръчване. Така че аз съм добър тестър, ще я напъна мъжката. Точно. Един човек ми показа стелата си на 3 години, човек неразличим отново. Да. Моята като я видиш, се едно съм я парлял, е така. Оле ден, подпрях я в магазин бъдицата, падна, бобката само скочи, вика изпищяха като тако. Направо не им се вярваше като падна стелата, се едно умря човек. Ама ти си много груб покръбител. И моите стели, те са... Моето е неразличимо отново. Една ти я метнах на пясъка, като заради октопода. Там ме болеше сърцето. Да, така, значи това, което видяхме до тук, само плюсове, единствените минуси, нали, които открихме на макарата, е смазката. По-скоро е за мен нанесено голямо количество. Ако имате такава макара или си вземете, не я отваряйте, защото може да превърти резбата. Това е, хора, ако имате нужда от ремонт на макара или тунинг на макара, или искате смазката да ви е направена прецизно, може да се обърнете към Асен и към неговата страница във Facebook. Къде ти беше страницата? Обслужване и ремонт на макари Асен Митов. Имам и страница, и група, и двете. Да, Асен Митов на изписано на латиница, тук долу ще оставя профила, така че ако имате проблеми с макарата или искате съвет за макара и тунинг за макара, може да го потърсите него, аз при него си правя макарите и съм доста доволен. Той не е, защото моите са тотащи. Не съм доволен, но той ми носи само макари, които има доста работа при тях. Не съм добър клиент. Не съм добър клиент, да. Радвам се, че успяхме да разгледаме този бранд отвътре. Много се впечатлих от Азура като цяло качество, цена, опаковка. И това е. И сега почваме яко въртене, за да видим какъв те ще стане както на макарата, така и на влакното. Надявам се, че ви е било интересно да видите нови неща. Тепърво ще виждате нови неща тук в Twitch Fishing Shop-а и нови изненади. А това студио ще го направим в нещо друго и тук ще има изненади, така че не забравяйте да се абонирате за канала и да пишете коя макара от Азура искате да разкостим следващия път. Ай!